И така, този поздрав е много специално за Исус Барона от Пещера, за пещерския лъв много специално, за шампиона на всички шампиони в тежка категория, момчето Супермен, за неговата съпруга Струма, за неговите прекрасни деца, който показа на всички и доказа, че парите отиват при Исус Барона. Чувам да говорите, бил съм тарикат, но забравяте. Всичко съм постигнал, сам съм се издигнал до върха и ми завиждате. Жена ми е до мене винаги, децата ми са умни и добри. Исус Барона каза, на всички ви показа, че пари отиват при пари. Аз обичам си живота, добре се чувствам всеки ден. На приятелите стари пожелавам добър ден. Пари си имам, коли си имам, Исус Барона съм аз. Имам жена, къща, палат и най-красивите деца. Чувам да говорите, бил съм тарикат, но забравяте. Всичко съм постигнал, сам съм се издигнал до върха и ми завиждате. Жена ми е до мене винаги, децата ми са умни и добри. Исус Барона каза, на всички ви показа, че пари отиват при пари. Аз обичам си живота, добре се чувствам всеки ден. На приятелите стари пожелавам добър ден. Пари си имам, коли си имам, Исус Барона съм аз. Имам жена, къща, палат и най-красивите деца. О Исус Барвало, о Барвало Зурало, Sari ne jane na tume, o Isus i no merego, o Isus avela, pare pačkes anela, jaša Isus baronie, kato tebe njama. O Isus barvalo, o barvalo zuralo, Sari ne jane na tume, o Isus i no merego, o Isus avela, pare pačkes anela, jaša Isus barona.